преписване в руската история. В цялата на Екатерина Велика само милиони книги, милиони страници, милиони архиви са изгорени и пренаписани. Ти защо гориш нещо, като ще го пренапишеш? Ами за да можеш да го промениш по такъв начин, че да ти е удобно на тебе, да ти е исторически угодно на тебе, а и същевременно оригинала да не съществува, за да не може никой да каже, ама това не е така. Откъде знаеш, че не е така, бе? Оригинала го няма. Откъде знаеш, че това не е така? Много удобно. И това много по-късно се практикува. Той днеска в Русия това нещо се практикува. Масово се подменя историята им и до ден днешен, но нищо не може да се направи. Имперска държава с имперски наративи, с изцяло мизантропски, смея да кажа, разбирания за живота и света. Крайна човекона ненавист към свободата на словото, крайна ненавист към личността, към... Значи, при тях винаги горе-долу е било така, но комунистите вече съвсем го на този колективизъм, всеки да е като другия. Няма индивидуалност, няма мисъл, всичко е едно стадо. Даже Карл Маркс, за Карл Маркс искам да спомена нещо, понеже той е една така доста противоречива фигура. Аз съм чел доста за него. Той е роден 1818 в Триер. Значи самия Карл Маркс даже не е харесвал руснаците. Той, когато е писал комунистическия манифест и го публикува 48 февруари 48, значи той е писал в манифеста си и в много други негови издания. Той се води журналист. Той е наричал себе си журналист, псевдожурналист по-точно, няма значение. Даже Карл Маркс за комунизма е настоявал, пледирал, че той трябва да се осъществи в вече една развита, индустриализирана страна. Самия той за руснаците е казвал, че са диваци. И Карл Маркс включително е писал и за украинците. Самия това Паисий Хилендарски пише за два вида руснаци. Мало руси и московчани. Аз искам да ви питам 1762 година, защо самия Паисий Хилендарски пише, нали, два вида за така наречени руснаци, едните московчани, диваците, и така наречените цинично от тях малоруси, които са днешните украинци и беларуси. Защо? Но оставяме го това. Самия Карл Маркс също е писал за тези така наречени малоруси, като той дори е изхвърлил и идеята, че там трябва да се създаде една нова държава. Тя не е изцяло нова, но трябва да се създаде в този момент една нова държава, която да се управлява от тия малоруси и да представлява нещо като тампон между Западна Европа, цивилизацията, и между варварска Русия. Карл Маркс не ги е понасял руснаците. Нищо, че много по-късно там Ленин, Сталин, Каменев и всякакви такива уроди ще вземат неговите идеи, ще ги изкривят още повече. Той комунизма е изначало на Карл Маркс, на Енгелс, така нататък, на Жан Жерес и на Луи Огюст Бланки, на тия западните социалисти. И без това тая идея е била малко куца. И без това тая идея не можела да се осъществи. Руснаците, които нито имат индустрия по това време, нито са богати, нито са развити. Най-основното, което самия Карл Маркс и Енгелс са казвали, че е нужно, за да се осъществи социализма, комунизма и така нататък, те без да го имат, взимат тия идеи, нищо, че нали западните комунисти, всички до един не са понасяли руснаците, взимат тия идеи, взимат го това недоносче, както много по-късно ще каже Живков, изкривяват го още повече го усъкатяват, тотално махат идеята, нали, за диктатура на пролетарията, диктатура на работника и създават една тотално дистопична, една тотално разрушителна утопия, опитват се да я създадат, убиват милиони от глад, 22-23 гладомор, милиони умират, 32-33 още един гладомор в Украина, хората са стигнали до там, починалите си близки да ги ядат, не ми са говорили колко много английски журналисти, писатели, френски, германски, там нали са документирали, те са били в потрес, те са били в ужас. Има един трети гладомор, малко известен, 46-7 година, в който включително
включително много бесарабски българи губят живота си. То само бесарабски да са, но всякакви хора в днешните земи на тогавашна западна СССР са измъряли от глад по този човеконенавистен, мизантропски, сатанински изроден режим, който много често е сменял на лица, най-много управлява Сталин. Той се задържа по-дълго, обаче без значение дали ще е Сталин, дали ще е Хрущов, дали ще е Брешнев, няма значение. При всичките е имало някакви тотални батаци, някакви тотални провали, умирали са хора, при всичките. При Сталин най-много, по очевидни причини, грузинския мангал, роден в Гори 1879, е бил не само изключително неграмотен, ами тотално отсъствало при него понятието морал, както и етика, нравственост, духовност. Иронично, защото той е учил в духовна семинария, по-късно се запалва по идеите на комунизма, но един болен мозък, тотално болен, като дете една колесница го премазва, остава го сакат като куче, има такава шарка, имаме такива петна по лицето, което му предизвиква много тежки комплекси, грузински, заради грузински. И днеска в Русия го водят като герой, нали, победил Великата отечествена война, това, че Хитлер и Сталин са били до 41-а най-добри приятели, това, че са били съюзници и взаимно са тероризирали Европа, това няма значение. Молотов-Рибентроп, подялбата на Полша, те имат три договора. Единият е там на 1 септември се разбират, Германия напада от запад, на 17 септември от изток Съветския съюз се намесва и се споделят. Полша имат втора и същата година 39-та, който е за установяване на граници, нали? Да не преминава единия към границата на другия, после имат за като установява, че Съветския съюз иска да се разширява на запад и включително на Балканите и няма как да го позволи. И лекичко ги изпреварват, правят един превентивен удар и започва операция Барбароса. Те, между другото, германците не са искали да нападат Съветския съюз, но просто им са наложило, понеже за руските църкви още един път искам да се върна. Защо купола на днешните руски църкви се казва украински барок? Може ли някой от вас да ми каже защо Украина е упомената 1147 в Ипатиевския летопис, което е един от най-важните, един от най-основните, така да кажа, записки от тогавашно време, се споменава думата Украина. И Украина, думата, термина Украина е много по-стар от Русия. Русия като Русия се появява, основите са от Иван Грозни, но Русия като Русия се създава при времето на Петър Велики. Емски указ, според който Руската империя, вече 19 век, че говориме, Руската империя забранява писането и печатането на книги на украински. Тоест 19 век руснаците се борят срещу украинската писменост, но украинска държава, украински народ има от 20 век, защото Ленин ги създава. Даже те имат някакви такива ненормални вярвания, че Ленин бил създава и азбуката им, нали? Има, наистина в днешна Русия една голяма част от руснаците вярват, че Ленин е създава азбуката им. Абсолютно всичко го преписват на Ленин, което по никакъв начин не кореспондира с реалността, няма нищо общо с реалния свят, но те тия болни максими, дето някой им... И Германия е била насочена да води война с Англия, не с СССР. Те са били в приятелски отношения и договорни отношения. Точно... То даже, понеже след Полша, Англия обявява война. Хубаво да се уточни едно нещо, че Англия обявява война на Германия. Германеца, австриеца, по-точно той не иска да води война с Англия. Даже той много пъти е хвалил британците, че са много близки на неговата арийска раса. Той не иска да води война с тях.
Ами Чембърли много е подготвен. Той не е Те дал даже се разбират 38 малко преди Аншлуза, нали, Австрия. Те се разбират и Чембър и като отиде в Великобритания, като се върне по вестниците, печатат, нали, мир за съвремието, нали, и така нататък, и така нататък. Той даже австриеца е мъж на годината за 38, не знам дали знаете. Шикин Грювел, той е мъж на годината за 38 в списание Таймс го дават. И една година по-късно започва официално Втората световна война, заедно с Сталин. Двамата я започват. Не Хитлер, не. Хитлер и Сталин заедно. Може би, ако Сталин не проявяваше тая алчност, може би Германия ще да победи Англия тогава. Твърде възможно беше това, но... То не става дума за алчност. Виж сега, значи Съветския съюз много иска да вземе и Финландия, не успяват там. Симо Каюха, знаете историята, не успяват. Балтийските тия Литва, Латвия, Естония си ги окупира, източна Полша си взима и така нататък, и той много сериозно иска да нападне Балканите, иска да се разшири в Западна Европа и след това, нали, да създадем един гигантски метастаз с отделни мини цира и комунистически по целия свет. Той даже австриеца за мен спасява Европа от комунизация. Сталин, това му е идеята да направи един комунистически свят. Това му е идеята. Но всички знаете какво става. Изпреварват операция Барбароса и по-нататък, нали, битките Курската дъга и така нататък, великите битки, които ще останат в историята. Обаче ги изтощава много. 27 милиона съветски войници губят живота си. Съветския съюз вече не е в състояние да се разширява до такива степени. Запада, за съжаление, след Втората световна война изобщо не осъжда комунизма. Почти не споменава това, че Втората световна война е започната от тия две страни. Не от Германия, ами от Германия, от Съветския съюз. Ама нищо. Той Съветския съюз след Втората световна война, той е на колене. 27 милиона души, млади, здрави, измърели като кучета. Те половината верно, че са умърели от болести, от глад, ама това пак са подробности. Това е друг въпрос. Да, това е съвсем друг въпрос. Добър вечер на всички, и аз да кажа. Добър. Добър, Стан. Не знам тия българи защо не искат да четат тази история и да разберат, че са лъгани. Значи ние си правиме труда часове наред да четеме, да видиме къде е истината, нали, кое е лъжа, кое е истина. Качваме се тук в TikTok, опитваме се да им кажеме, а те ни третират като предатели.